Виж как режат не мърдат. Само никой не ходи да го погаля. Това там калинка тя е добра. Това не е нагонят чудалиско. Да. Това е истински. Искам калинка да я. Тя нали няма да избяга? Няма, тя е много игрива. Добре, ще го вземи. Виж, тя е като кученца. Ще си я вземем калинка в София. Първият сняг по планините вече е факт, а ние се намираме в Банско, за да се срещнем с семейство Мутавчиеви. Те ще ни разкажат за тяхното стадо и за мандрата, която са построили. Колко животни гледате в момента? Около 160 животни. Около 160. Каква порода са? Те са местна дългокосместа и калоферска. Започнахме с 32 козички и решихме да занимаваме, защото това е едно чисто животно, изключително чисто животно, което дава много добра продукция. Чисто мляко, те ядат най-хубавите неща, най-хубавата трева, цветята и така нататък, най-хубавите листа и техната продукция е много хубава. И започнахме с фермата. Нямаше пазар на млякото, както и сега няма пазар, ниски цени на млякото и това решихме да направим затворен кръг, затворен цикъл и да направим малка мандричка. За сега произвеждаме два млечни продукта. Това са пресно сирене и озряло сирене. След като е пастеризирано млякото и охладено, се пуска в сиренарската вана, където му се поставят закваската и след това се подсирва с мая. Това е сиренето от вчерашния ден, което сме произвели. Ние произвеждаме малко, ние сме малки производители. Днес това сирене, което е престояло 18 часа в саламура, отива в кофички и поема пътя на зреенето. На другия ден преминава в помещението за зреене, хладилника на 12 градуса, 60 дена зрее сиренето ни. А колко време функционира мандричката ви? Миналата година работихме за малко октомври месец, съвсем за малко, за да видим как ще протече целият технологичен процес. Всичко се получи много добре. Тази година от 15 май започнахме работа. Не е нещо невъзможно при положение, че ние сме се справили. Всеки би могъл да се справи. Просто трябва да има голямо желание и да е упорит. До неотдавна затвореният цикъл на производство бе привилегия единствено и само на най-големите български ферми. В последните години обаче има ясни сигнали, че това правило вече не важи. Все повече малки фермери стигат до краен клиент, преработвайки сами суровината, която произвеждат. И още повече са тези, които искат да го направят. Анализи сочат, че това означава около 3 пъти по-добра печалба за тях. Шанс да стигнат до краен клиент са европарите, чрез които се създават преработвателни мощности и наредбата за директни продажби, която е за най-малките земеделски стопанства. Тенденцията фермерска храна все по-убедително се подкрепя от пазара. Истинската храна се превърна в лукс и все повече са хората, които я търсят директно във фермите.